Здравейте, приятели! Почти един месец измина, откакто направихме предното видео, в което ви показахме в какво състояние е нашата фабрика. Сега ще ви покажа какво се случи ново. Както виждате, в момента се работи металната конструкция, която ще държи покрива, и това цялото помещение ще бъде малкия склад. Момчетата работят, за съжаление, близо 2 седмици. Просто беше много дъждовно и много беше трудно да се работи, защото те трябва да заваряват метала, а метала и водата не са най-добрите приятели. Тук в това време успяхме да довършиме фасадата. Всичко вече е боядисано, готово, и имахме също така много работа с администрацията. Всичките документи трябва да се оправят, да се изготвят архитектурните планове от инженерите за електричеството. Там в дъното се вижда главното табло, което е за захранване на цялата фабрика. После ще ви го покажа и това вътре, което се работи. За съжаление, имахме желание да свършим доста повече, просто времето не ни позволи. Да, както казах, стените вече са завършени. Тук вътре големият ни проблем с тези канали, които ви показахме предния път. Момчетата в момента работят ето тук, където е изходът за изходната вода. Трябва да бъдат малко по-дълбоки и се налага в момента те да продължават да копаят, защото трябва да има естествен наклон, за да може така, че водата да се изтича. Ето тук е другото ни електрическо табло, което е за това помещение. Горе ще бъде изградена електрическата мрежа, която ще върви по покрива и ще се спуска до съответните машини. След като електрическата система е готова, цялото тая метална конструкция, която виждате, ще бъде покрита с декоративни панели, и след това, след като момчетата приключат с къртенето, вече ще може да се изгради подът, който е със специално покритие, което да отговаря на стандарти. Както ви споменах, там във ъгълът е основното ни електрическо табло. Това, което все пак успяхме да направим въпреки лошото време, цялата тая стена да се боядиса в красив прасковен цвят. И това е за сега. Ще се включим отново, когато имаме нови подобрения. И помнете, инвестирайте разумно. Аглопюра. Гарантирани дивиденти, висока доходност.